Къде сме? Сливен. Да. По работа? По работа. Точно така. Пътуването е част от живота ми, част от работата ми и доста често пътувам заедно с Вяра, някой път и с двете деца. Този път повода за нашето пътуване с Вяра е свързано с нея. Поредната диагностика, която правим на Вяра при специалист, този път при невропсихолог в Сливен. И в това видео ще видите как прекарахме тези 2 летни горещи дни в Сливен, двете с Вяра. Част от живота и от това да си родител на дете със специални потребности е една въртележка в диагностики, обследвания, консултации с различни специалисти. Поне нашия живот е такъв и мисля, че и живота на всеки един родител, който иска най-доброто за своето дете. Иска то да се развива оптимално, да може да знае как да му помогне, за да може то да постигне своя потенциал. Какво искаш? Слушай. Ама идва таратор. Отварям кучето. Ето кода сега. Ай, може да седнеш, да. Сядай. Най-накрая е време да си починем малко и тук сме в Airbnb студиото, което запазих по-рано. Много съм доволна, изключително бърза, добра, точна комуникация с собственика и отзивите, които имаше към студиото, бяха наистина чудесни и виждам защо. Тук Вяра се опитва да отключи, ядосва се, разбира се, защото не успява. Не натам заключваш, на обратно. Не, на обратно. На обратната страна. Не. Давай. Мамо. Давай, да. Точно така. Добре. Браво. Готово. Айде, влизаме. С търпение и почти с равен тон, без емоции, я насърчавам да се справи сама. Влизаме и реакцията ѝ е показателна. Наистина е хубаво. Моето лично схващане, когато пътуваме както за почивка, така и по работа, не е да имам пълен лукс, нито някакви излишни екстри, обаче имам няколко критерия, един от които е да е чисто, удобно и разбира се да има топла вода и удобно място за спане. Тук в този случай всичко беше помислено, имаше кухненски бокс оборудван, така че можеш да прекараш и по-дълго време и дори такива леки закачки, като това, което съм снимала на тоалетната хартия, усмивката. Виж? Какво е? Страшилище? Да. Що? То е някакво дърво. Излизаме на разходка, след като сме си починали и Сливен. Не, няма. Се търсим. Да се кът. Здравейте. Искаш ли малко нещо?
Сливен е спокоен град, това ми беше впечатлението първоначалното. Няма навалица, което, нали, не знам, за човек, който идва от голям град е плюс. Може би за тези от вас, които живеят в по-малки градове, ви е скучно, но повярвайте ми, спокойствието е нещо, което липсва в глобален мащаб и колкото повече спокойствие и спокойни места има, толкова по-добре. Тук на площадката е една случайна среща, която много ме изненада, впечатли и доказа моята максима, че случайни неща няма. Поне в моя живот случайни неща няма, има специални. Кажи здравей! Здрасти! Кажи сега! Аз съм Милен, здравей Пловдив! Милен, който е на 49 години. Той е с синдром на Даун, но мисля, че не знае за това. Града не ти ли се струва стар? Стар? Да, малко стар. Не, струва ми се спокоен, да ти кажа. Да, няма го. Кое? Дървото? А какво е станало с него, че е отрязан? Няма, вътре има попуци, които са го му прояли, корените на всичкото. И затова са го отрязали така. Впечатлена съм. Милен каза, че утре ще прави тирамису. Как? Да. Ще стихове няма един дъжд да завали. Да. Айде, мамо, казвай чао, че ние от тук ще се... Чао. Да. Еми, нататъка трябва да ходим. Айде, чао. И така разделихме се с тъга. Той беше тъжен, че се разделяме. Каза Надежда, кога ще се срещнем пак. И аз му казах, Милене, важното е, че сме се срещнали. Ето виж случайно как ти ми се усмихна и аз ти се усмихнах. Ами, това е време за почивка и за следващия ден. Мър. На следващата сутрин Вяра е станала, измила се, облякла се и докато аз се приготвям, тя си оправила сама леглото, гъва кърпата, подрежда си раничката и приготвяме закуската заедно. Това са неща, които ние правим вкъщи ежедневно и то почти откакто е проходила. Учила съм я на всичко, на реда вкъщи, на това как да започва деня, как да сервира и отсервира, как да приготвя сама храната си. И всъщност това сега след толкова години ми се отплаща многократно, защото ето за мен е абсолютно спокойствие да съм с нея. Нямам напрежението, че тя ще направи нещо, някаква беля и така нататък. Времето, което инвестираш в създаването на навици в децата си, било то деца с някаква диагноза, т.е. нетипично развиващи се, или деца в норма, така наречените деца в норма, или типично развиващи се, е без значение. Това е моя философия, моя стратегия, която съм започнала да прилагам още от раждането на Вяра, и това наистина в дългосрочен план дава своите резултати. Браво! Обичам те. Седай, красавица. Яйчица. Нямаме краставичка. Момент. Нямаме. Не. Айде, край. Айде. През годините, защото аз много съм споделяла, много съм говорила по тези въпроси, как възпитавам дъщеря си с синдром на Даун, още като беше съвсем мъничка,
как се храни, какво изисквам от нея, как тя участва в домакинството и във всяко нещо, което е свързано с семейството, съм получавала доста упреци и неразбиране, но аз си следвах своя път, следвах си своята стратегия, както казвам, за възпитанието и за отглеждането на детето ми и ето резултатите наистина в дългосрочен план. Години по-късно детето ми може да се оправя самостоятелно. От него се изискват определени неща, тя ги приема съвсем нормално, без драма. Те са част от ежедневието ни и това ме прави изключително щастлива и много горда. Това правя и с Руми, откакто е при нас, вече 3-та година, откакто сме осиновили. С нея е в пъти по-трудно, отколкото ми е било с Вяра. Даже в момента Вяра ми помага с това да налага някакъв ред, който Руми да спазва. И полека-лека и Руми научава нещата, разбира се. Приготвяме се за тръгване, багажа ни е стегнат от вечерта, освобождаваме студиото и тръгваме към невропсихоложката. Днес е втория ден, второто обследване, което ще прави. Стискаме палци, нещата да се получат. Вчера Вяра съдейства изключително много, свършили са всичко, което е трябвало, дано и днес да е така, за да можем да получим максимално обективна оценка. Слагаме тук и казваме чао! Чао! Тръгваме! Отключи го. Точно така, на другата още веднъж. Набуташ навънка. Вяри, отключи го просто. Не! Вяра. Не. Трябва да тръгваме. Няма. Всичко беше прекрасно, докато Вяра не се фрустрира от това, че не можа да отвори от първия път вратата и оттам се запъна. Тук в действие, макар и за съвсем малко, съм запечатала автентичните кадри. И ми ще чакам, докато си готова, мамо. Но какво бе? Трябва да свалиш раницата и да сложиш колана, за да може да тръгнем. Този инат, с който се славят хората с синдром на Даун и който при Вяра е на ента степен. Готови ли сме? Хайде, втори ден. Почиваме. По работа. Не. Нали? Работа. С Вярка сега ще работи с Валя. Нали? Да. Водим с Валя. И след това какво ще правим? Нас на кино. С пукаки кино. Няма ли да се приберем в Пловдив? Не. Тук ще сте. Сливен. Харесна ли? Не хареса. Чакай, че малко бъркахме улицата. Аз съм гърголета. Айде. Давай. Гипс. Пълен гипс. Тъй ли? Не можахме да направим за краткосрочната... Това са твоите резултати. Това е твоята папка. Doing crazy dreaming.
И така, нашия престой в Сливен приключи и сме на път към къщи, на път към Пловдив. Щастливи сме. Нямаме търпение да се приберем, да видим тати и Руми и вече разпускаме. Докато пътуваме по магистралата, пускаме си песнички. Обожавам да пътувам, но карам изключително внимателно и спазвам правилата, скоростите и така нататък. Камерата ми е на стойка в колата и съм фокусирана в шофирането. Пристигаме си и решихме децата да поиграят малко на една площадка. Тук ние с Вяра пристигаме първи. Тя в началото игра самичка, нямаше много други деца, но поигра си самичка, покатери се по парзалки и катерушки. След това отиде на нейната любим уред гумата, както му казват, където се вижда тук повече кадри, в които тя упорито се опитваше да се качи сама на гумата. Аз не й помагам. Това също е част от моята философия. Оставям децата да се справят сами. Помагам в крайни случаи. И тук тя наистина показа изключителна упоритост. Нещо, което винаги ме е впечатлявало в нея. Вяра е изключително упорито дете. Когато е мотивирана, когато иска да направи нещо, не се отказва. На мама красавицата! Здравей, Любов! Здравей, мамо! Здравей! Браво, тати! Браво, Яре! Ето какви неща купих за подарък на моите две момичета, докато чаках да приключи обследването на Вяра с психоложката. Ножичка за Руми с сопли върхове за училище и ножичка с къдраво рязане. Друг вид ножичка с къдраво рязане за Вяра и за Вяра отново ножичка с обли върхове. На всяка от тях купих по един комплект фломастери, един комплект блестящи фломастери и по една тетрадка с квадратчета и тесни широки редове. Още пъзел, такива пъзели в кутии, които са много удобни за носене. Могат да бъдат част от техните ранички, когато пътуваме и играят в колата или пък някъде, ако сме в хотел. Ето това купих пък за себе си. Щипки дървени, защото се оказа, че в Пловдив ги няма на много места. Формички силиконови, с които ще правим сапунчета. Друго, което взех, буквички пластмасови и цифри за домашното обучение в къщи на двете деца, за различни игри, които правим, за да ни е по-интересно и забавно, докато учим. Направих по едно пликче на всяка от тях и колко щастливи бяха децата и колко се радваха на тези простички, на пръв поглед неща, но неща, които те обичат, ползват за да творим заедно или всяка от тях сама. Благодаря. Моля, мам. Та ножица за мен. За училище. О, той не работи. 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 Мамо, Има капаче. Пъзел, да. Да. Ще го правя. Да. за утре, мамо. Да, мамо, за утре ще го правиш. Къси. Да.
вкъщи. Мамо, дрия ти много, Ти се много здрава и силна дрия. Моля, мамо. Кафасите, бе! Малки кафаси. Супер. Але. Мам, Вяра има ли ножи? Да, има. Вяра, ще ми покажеш ли твоите ножи? Не за ногти, не. Това са ножици само за хартия. Вяра, само за хартия, мамо. Мамо, и друго ножи. И друга по-интересна ножица. Мамо, тази какво е тази ножи? Къдрава. Мамо, това е за мен. За теб бе, мамо. За занимаванията ми. Охо, много красиви неща. Не съм ги купила, мамо. Благодаря. Любимче. Мам, тази за занимаванията може. Където искаш. И вкъщи, за занимаването навсякъде.